Добре. Здравейте! Този път не ме виждате, но виждате красивата гледка. Ние се намираме някъде към Параклиса. Затова искам да ви покажа тази гледка и да я споделя с вас. Както знаете вече, аз съм Ели. Благодаря. И сега вървим, гледката е почти еднаква, но скоро ще бъде много по-различна. Много различна. Гледайте това. Това сега са грабищата. Да, а сега ние слизаме надолу. За това искам да ви го покажа. Знаете, че доближаваме там, където ние слизаме. Скоро ще стигнем до пазарът. И там също може да снимаме. Но може да не ми позволят за това. Така да снимаме. Защото не е толкова интересно. Колкото е тук храбат. Вижте колко е красиво нагоре. И надолу, и навсякъде. Много красива гледка. И за това сега гледайте гледката. И сега гледайте много внимателно, за да видите най-красивата гледка в света. Какво съм подкачила? Снимай де. Виждате ли? Искате ли да ви покажа мама? Не, да, че е много срамежлив и не иска да го гледаме. Затова той се обръща, но това със сигурност е тати. Сега гледайте каква красива гледка има тук. Искам за това да не ви преча на гледката, а вие да гледате. Аз снимай мама в тебе са, къде идеш? Ей там! Да. Она е къща. Да. Леко само. Не дей подскача. Да не се спънеш, че ще отпустиш камерата. Добре, тате, ще му подмисля да кажа, че моята умаля. Искам да я подпирам. Леко тати, Сега снимаш ли вече? Фана ли Да. кадъра? Да, много голям кадър. Па. Да бе, тати, ти си човека. Снимай. Нали искаш да снимаш? Да, исках да снимам. Аги? Тате, скубиш ма. А сега искате ли да ви запозная с Тати? Тати обаче не иска да гледа. Да го гледа. Обаче Тати не иска да се покаже. За това ние ще продължим с нашата оглеждаща гледка. Сега пътя ще става все по-красив и чист и бял. Мама, папахилите! Сега гледайте колко е красиво. Но не бих споделила с най-добрите ми кръстовчета. Тати, какво снимаш, Тати? Аз гледам.
земята снимаше. Вижте каква красива поляна. Да, видяш ли това красива поляна си заснема? Браво! Браво, Еди! Матаче, що държиш на една страна камерата? То така ли искаш да Не, снимаш? обратно. Ало, обратно. И сега да видим много красочи. Виждате ли красотата както мен? Значи не дей подскачи напред, няма да приближиш обект. Ели, не дей подскачи. Посичам обектите. И Брумбера, велики снимки направи, голям репортер стана. Браво. Стига сега се снимава небето, ли? Снимай напред, хайде. Не дей мен снимай. Нито снимам. Не дей обръщай така камерата. Наля ли ти ръката? Дай на мен така. Да. Сега продължете с тази